Ако ви кажем, че създаването на една по-ефективна и благоприятна работна среда е само на едно телефонно обаждане, ПВЦ и лентови завеси предпазват от прах, вятър, влага, шум, спомагат за оптимизиране на температурата и запазват безпроблемния достъп на хора и машини, което позволява свободно придвижване и пренасяне на товари и стоки. Ако през тях преминават мотокари, няма ли да се скъсат? И за това има решение – оребрени ленти, които се отличават с устойчивост и по-голяма твърдост, като по този начин издържат на по-голямо натоварване, например от мотокар. Не случайно ПВЦ лентовите завеси набират все по-голяма популярност в складови и производствени помещения, магазини и така нататък. Абсолютно приложими са навсякъде, а монтажа ще извършим в удобно за вас време, бързо и без буклук. Изберете най-доброто за вашия бизнес. Изберете ПВЦ лентови завеси. Предлагаме опция за закупуване без монтаж, като ние ще подготвим лентите според вашите размери и ще бъдат пригодени и готови на 100% за монтиране.